Гледате Бизнес Старт. Първия ни гост тази сутрин е Невен Дилков, новоизбраният председател на Асоциацията за европейски конкурентни телекомуникации. Здравейте и поздравления за новата ви позиция. Благодаря ви. Добро утро на всички. Господин Дилков, за повечето българи, които не са заети в сферата на телекомуникациите, Асоциацията ЕКТА е сравнително непозната организация. Кои сте вие и за какво се борите? ЕКТА е 20-годишна асоциация, която работи на европейско ниво с Европейската комисия и с Европейския парламент и с други институции, за да се поддържа и да помага на създаването на разумни и добри регулации, които да позволяват конкурентен пазар да съществува във всички европейски държави. Там са какъв тип като мащаб телекоми и защо ги няма най-големите, примерно, които са познати в България? А1, Теленор, Виваком? В ефекта има и големи и малки оператори. Всъщност има доста големи мобилни оператори също, но като правило това не са доминиращите оператори на отделните пазари във всяка държава. И това се случва по естествен начин, защото операторите, които са в ЕКТА, а те са над 100 членовете на ЕКТА от всички европейски държави, се борят за това и се стремят за това да поддържат конкуренция, което е нещо, което по естествен начин големите оператори нямат нужда да поддържат. Те нямат нужда от конкуренция, защото са самодостатъчни. Вие до сега бяхте заместник-председател на асоциацията, имате сериозни наблюдения върху сектора. Какво се случи с телекомуникационния пазар в Европа след март 2020 година, когато настъпи пандемията? Какво се случи? Станаха неща, които ни доказаха колко важен е телеком пазара. Доказаха ни колко неразделна част от нашия живот са станали телеком услугите и от нашата работа, и от нашия живот, и защото от нашия социален живот, от всичко останало. Така че се случиха неща, които ни помогнаха да оценим колко е важно да имаме стабилен и добър телекомуникационен пазар навсякъде. Негативни ефекти имаше ли? За самия пазар негативни ефекти аз не мисля, че е имало. Като пазар, нали, като условие за работа. Освен, че се създаваха условия за още по-голяма консолидация и по-големите оператори да стават още по-големи и по-силни. Нали. Но това е, нали, в някакъв смисъл естествен процес. А пандемията даде ли тласък на определени бизнеси? Показа ли кои ще са перспективните ниши в бъдеще? Някои нишови бизнеси, свързани с конкретни услуги, като видеоконференции и така натък, преживяха така звезден момент. Нали? Това е очевидно. Но това в никакъв случай не са така най-индикативните или пък единствените, нали, елементи от този пазар. Почти всички фирми, почти всички индустрии, в смисъл така сектори в телекомуникациите, получиха добри условия за развитие в тази пандемия. Това е, може да се каже със сигурност. Споменахте платформите за видеоконферентни разговори. Ще продължи ли тяхното масово използване и след като някой ден тази пандемия приключи? Да, аз мисля, че това няма да си тръгне. Нали, това начин на работа и това, нали, защото тия технологии ще продължат да се развиват. Това, което очакваме, е да се появат повече видове такива платформи, защото сега в момента пак по естествен начин една или две от тях, нали, станаха някакси така пак доминиращи и, нали, фокуса върху тях, нали, стана несъразмерно висок, нали, намериха им се разни кусури и така натък, което пак казвам, че е съвсем естествено да се получава. Потенциал виждате така ли за създаване на нови платформи? Значи, трябва да се дава сметка, че телекомуникации са много интересен пазар. Там няма. Отдавна вече няма доминираща услуга, както беше едно време. Има там два, нали, три вида услуги. Нали, интернет, телефон и телевизия и точка по въпроса. Отдавна вече не е така. И това е много хубаво, защото както видяхме, видеоконференцията е нещо, което не попада в точно тези така кутии, нали, те основни услуги, а пък получи голям ръст. Социалните мрежи също са нещо, което се появи съвсем наскоро. Така че в телекомуникациите има постоянна възможност да излизат нови неща и нови възможности и нов вид услуги, които да раздвижат нещата и да ни зарадват и да ни обогатят живота по най-различни начини. Какви новости има в областта на мобилните услуги?
Ами, най-различни неща аз не мога да направя анализа, така цялостен анализа в момента, защото, понеже твърде много неща се случват, но една основна тенденция, нали, се забелязва. В много държави в Европейския съюз и България не е една от тях. Виртуалните мобилни оператори, които навлизат на пазара, започват да предлагат иновативни услуги, свързани с финансови услуги, с социални елементи, с подпомагане на семействата по най-различни начини. Неща, които пак не са изобщо традиционни услуги и се предлагат на определени ниши от пазара, на определен вид клиенти, на определени групи от хора във всяка държава. И това е също една много хубава тенденция. Помня, че беше 2018-2019, когато вие и ваши партньори дадохте пресконференция и заявихте, че подготвяте старта на първия виртуален мобилен оператор в България. Какво се случи от тогава? Все още не се е случило, за съжаление. Защо? Няма условия в България. Не се създават, системно не се създават условия в България да се появат виртуални оператори. И аз се надявам, че това нещо ще се промени в близките месеци и тук най-много до година. Какво трябва да се направи, за да започне работата на един виртуален мобилен оператор? Няколко неща трябва. Бързам да кажа, че не е забранено в България да има виртуални мобилни оператори. Просто големите телекоми, големите мобилни оператори нямат интерес това нещо да се случи. И те просто не позволяват то. Нали, не се съгласяват, нали, да позволят като виртуален мобилен оператор, който работи върху техните мрежи, да продава мобилни услуги. А защо страни като Германия, Великобритания, Испания такъв интерес Франция има? Също много и там приема, са над 50. Да. Виртуалните, да, мобилни оператори във всяка страна. Във всяка страна се е случило различно нещо. Най-често регулатора е влязал в своята роля да анализира и да наблюдава пазара по един така задълбочен начин и да открие, че има така разминаване в пазарната сила на най-големите оператори и на малките, нали, и средни оператори, които обикновено са гръбнака на икономиката и на всяка индустрия, и е решил да им даде възможност те да продават също и мобилни услуги. Това нещо съвсем елементарно, ако се замислите. Не е нещо, което трябва да слезе някой от небето, за да го разреши и да го помогне да се случи. Напоследък много се коментира темата за 5G мрежите, за възможностите, които тази технология ще предостави, и за евентуалните рискове. В социалните мрежи се водят много дебати и спорове по темата. Междувременно две български общини, Балчик и Мездра, временно забраниха изграждането на 5G инфраструктура. Какво е мнението ви за дебата? Ами, това е много интересен дебат. Всъщност, според мен тук не става дума за технология изобщо, защото 5G технологиите сами по себе си, думата 5G, това не е нова технология. Това е съвкупност от едни технологии, които вече съществуват, нали, бързам да кажа, в последните версии на Wi-Fi стандартите. Тоест, вашия телефон, който имате в джоба си, вече имат всичките 5G технологии и ги използва ежедневно. Така че там технологията според мен не е проблема. Проблема е, че големите мобилни оператори в България, изобщо големите телекоми, нали, принципно, загубиха нещо, което те имаха в началото. Кое? Това е доверието на хората, че те правят нещо важно за тях. На едно време някакси беше въпрос и на статус, и на необходимост да имаш мобилен телефон, защото това ти помагаше в твоя ежедневен живот. И всички бяха благодарни на това, че има такива услуги, че може да ги използва, така нататък. И с времето постепенно, и това е според мен изцяло в тяхната градина, те чрез своите търговски практики или с начинът, по който работят, така нататък, някак си спряха да са толкова важни за хората. Започнаха да имат по-лоши търговски условия, да си качват редовно цените, да не помагат на хората. Всъщност това е ключа. Дали твоят бизнес помага на хората или не чак толкова. И когато хората загубиха това чувство, че тези хора, че тези фирми им помагат, някакси естествено започнаха да се съпротивляват. И според мен цялата тая борба срещу 5G е проявление на тая тая съпротива. Тя не е просто, нали, тая технология е лоша. Технологията си е технология, както всяка друга. Но те някакси казаха, ти оператори, значи вече ни вярваме. И все пак, кои държави са най-напред в изграждането на 5G мрежите и какви нови бизнес модели се появяват? Значи, поначало Европа изостава
в тази област. Япония, Щатите, Корея са лидерите в тези технологии. Някои европейски държави имат, нали, известен напредък в това отношение, но и това е работата на ЕКТА до голяма степен. Ние не се... Но е много важно да се каже, че ние... Нашата цел не е да се борим с този или с онзи, или да сме някакъв антидот на големите оператори. Големите оператори са големи оператори, защото те са част от този пазар. Те има нужда да са там. Нали, ние няма как, нали, да съществува телеком пазара без тях. Но това, което ние работим с комисията, с Европарламента, с всяко национално правителство, е да създаваме условия да има сегмент, да има работа, да има Мегдан и за малките, и за средните оператори. Защото ако те изчезнат, големите не могат сами да работят на този пазар. Това, което ще се случи, е, че всички общини ще ги забърнат и те няма да могат да работят. Има ли вече ново поколение виртуални мобилни оператори, които използват 5G мрежата? Има, разбира се, в много държави. Разкажете подробности. Какви повече услуги има, предлагате? В много държави няма. В много държави. Франция е хубав пример. Испания е хубав пример за това как се развиват конкурентните оператори. И там, където няма добри условия, и между другото Германия е пример за не чак толкова добри условия. Защо? За развиване. Така са се случили нещата там. Няма добри толкова условия. И там, нали, има директна връзка, може да се направи между състоянието на телеком пазара, в инвестициите, в качествени ни мрежи до крайния потребител, до качеството, до капацитета, който средният крайен потребител може, нали, да постигне. В страни като Франция, като Испания, е много по-добро от много други държави. И това е, нали, но има директна връзка между тези неща. Там, където има условия да се развиват алтернативни оператори, да се, нали, малките и средните оператори да вземат своето място, да имат възможност да предоставят нови услуги, нещата са много добре. Както в България винаги сме се хваляли до сега, нали, дълги години, че така е било, но сега в момента има така тенденция надолу. И обратното, там, където нещата са доминирани от един, двама, трима оператора, някакси не се получава. Преди време в ЕКТА, в асоциацията, се обявихте срещу ограниченията, които някои европейски страни, като Швеция, Великобритания, Франция и Италия, налагат на китайското оборудване за 5G мрежи. Мотивите са на тези държави, че техниката на Huawei и другите китайски компании могат да се използват за шпионаж. Как ще опровергаете тези съмнения? Направили ли сте детайлно изследване? Значи, това е пример за нещо друго. А всъщност, то е пак свързано с технологията като технология. Технологията е технология и тя се използва за това, за което е направена. Дали дадени устройства и дали дадени технологични ни конфигурации могат да се използват за нещо друго, освен това, за което са направени, си има разследващи органи, има си полиция, има си държавни институции, които се занимават с това нещо, и те могат да направят това проучване и да излезат със становище, да кажат: ние направихме проучване, нашия извод е, че тук има един троянски кон, има, нали, информация, която, т.е. нали, някакъв код, който всъщност дава двойна функция на това оборудване. Но такова нещо не е станало. Да, това ще я да питам. В тези европейски страни има ли такива изследвания? Няма такова изследване излязло. Ако няма такова изследване излязло, тогава как решаваме ние, че това оборудване е хубаво, а пък това е грозно? Нали? Нали, някакси трябва да има някакъв ясен критерий. И изключването, защото това пак намалява конкуренцията. Аз, нали, не защитавам китайската апаратура, понеже е китайска, нали? Но като изчезне един голям производител от пазара, това естествено намалява конкуренцията, което по естествен начин качва цените, влошава състоянието на пазара и всякакви други такива неща. Тоест трябва да има ясни критерии. Между другото, има ясни, така, добра практика в тази посока. А в такива сложни ситуации има практиката да се минава на отворени стандарти. Само преди няколко дена 4 от най-големите мобилни оператори в света, включително Vodafone, прегърнаха идеята за Open RAN. Open Какво RAN е, означава това? Това е отворен стандарт за връзка, за работа с радиомрежите в мобилните комуникации. Тоест, ако ти е отворен стандарта, ти знаеш това, нали, това устройство какво може да прави, как го прави, и можеш да го провериш. Много подобно с машините за гласуване. Нали, както, нали, правителството в момента купува машини и казва: ние не просто искаме тия машини да работят, ние искаме да знаем как работят, затова ни трябва
source кода на софтуера, който работи вътре, за да можем да го проверим. Толкова е просто. Тоест, има начин да се направи това нещо и ако искаме ние нали, там, регулаторите, правителствата да управляват пазара, те просто трябва да го правят. Нищо друго. Нали, не трябва дали да дигат ръце и да кажат, ние просто мислим, че нещо е лошо или пък ние просто смятаме, че не трябва да имаме VNO. Нали? Благодаря ви много за това участие. Невен Дилков, новоизбраният председател на Асоциацията за европейски конкурентни телекомуникации.